Ние насочваме поглед и внимание към специалните награди. Наградите ще връчат госпожа Иванка Чакалска, кметство Крупник, и господин Веселин Топозов, кметство Полена. Имам удоволствието да обявя първа специална награда. Най-гиздав кон в рамките на днешният празник Тодоров ден отива при Борислав Борисов от Полена. Борислав Борисов, заповядайте тук. Борислав Борисов, най-гиздав кон. Получавате, разбира се, специално пликче, поздравления, купа у господин Топозов и изписание езда. Аплодисменти за първият награден участник. Втората специална награда е за най-атрактивен. И това е магарето с звучното име Барут с водач Кристиян Орданов от Черниче. Получава грамота, купа, финансова премия и, разбира се, комплиментите на списание езда, както, разбира се, и десница за поздравление от господин Веселин Топозов. Третата специална награда е кобила с младо подрастващо конче, която отива за кобила звезда с жепче Мартин, който е роден на 3 март. Именно оттам идва неговото име. Жепче Мартин от село Крупник на Иван Стойнев. Господин Стойнев, честито! Нека във вашата конюшна да се раждат все повече и нови жребчета и винаги да бъдете на нашия празник тук. Насочваме поглед и внимание към народните коши над бягванията. Наградите ще връчи госпожа Иванка Чакалска, кметство Крупник. Третото място е за Симеон Илиев с Тезио. Симеон Илиев с Тезио. Трето място. Иванка Чакалска връчва наградите. Честито към победителите. Моля, обърнете се към камерите. Гушнете коня подобаващо. Стиснете кметската десница. Купа горе и усмивки. Второто място. Второто място при надбягването е за Крум Георгиев и кон Мартин. Крум Георгиев и кон Мартин. Честито! Подобаващ. Кате! Спираме коментарите или поне намаляваме децибелите, за да не се плашат конете. Наградата отново връчва госпожа Иванка Чакалска. Кметство, село Крупник. Снимки, усмивки за спомен. Най-добрите кадри за журналисти и фоторепортери. И сега вече имам удоволствието да съобща първото място в надбягването на днешния Тодоров ден 2020 за Ангел Узунов и кобила Лиса. Станимир Стопалски е собственост на коня. Честито! Моля ви, застанете с лице. С лице към камерите. Купа горе, награда, усмивка. И, разбира се, аплодисментите на публиката. Насочваме поглед и внимание към категория турнир по натегляне с тежковози. Отново наградата ще връчи господин Веселин Топозов. Започваме с леката категория и третото място в първа категория. Третото място е за Христо Илиев от Симитли. С резултат 1 метър и 40 сантиметра. В най-тежкия товар, моля ви, обърнете се с лице към камерите. Второто място е за Крум Георгиев от Крупник с резултат 3,45. Крум Георгиев, на вашето внимание от Крупник. Честито! Лице и поглед към фотообективите. И първото място е за Емил Заеков от Полена. 15 метра. Емил Заеков от Полена. Първо място.
На вашето внимание по съпровода на оркестъра Емил Зайков от Полена. Това мисля, че пак е упрел. Благодаря ви за това участие сега в средната категория. Третото място е за Божидар Христов от Ракитна с резултат 20 метра и 80 сантиметра в рамките на контролното време на 1 тон и 100 килограма. Божидар Христов, очакваме в готовност да получи своите поздравления от кметската десница на Иванка Чакалска. Честито! Моля отново моменти за снимки. А ние насочваме поглед и внимание към второто място и то отива за Емил Зайков от Полена с резултат 22 метра в рамките на контролното време от 3 минути. Емил Зайко под съпровода на уникалната песен Ето че идва възседнал своя кон. Господин Зайков, честито! Второ място, лице към фотографите и операторите. Благодаря ви! И първото място в тази средна категория отива за Стоян Стоянов от Симитли с резултат 40 метра, което ме изненадва при дължина на трасето 30 метра. Важното, че резултатът е 1 тон и 100 килограма. 40 метра дължината на цялото трасе. Аплодисменти! Който печели голямата пита на събитието, умесена от млада невеста рано сутрин в 5 часа. Насочваме поглед и внимание към тежката категория. Третото място отива за Емил Зайков от Полена. Лично кмета на Полена Веселин Топуза ще връчи наградата. Емил Зайков от Полена с резултат 10 метра и 20 сантиметра на 1 тон и 300. И той върхлите изненадващо от към гърба на фотографите. Важното е, че всички са на линия. Оператори, фотографи и нашият неизменен дрон. Второто място ще връчи госпожа Иванка Чакалска. И тя отива за Стоян Стоянов от Симитли с резултат 17 метра и 60 сантиметра. Стоян Стоянов от Симитли с резултат 17 метра и 60 сантиметра. И аз ще помоля Стоян Стоянов да остане на място, защото той получава и първата награда, която ще връчи лично господин Веселин Топозов. Първото място е с резултат 27 метра и 55 сантиметра. Купи горе! Стоян Стоянов получава и комплимент от списание Езда. Заповядайте! Това е победителя, който днес ще си тръгне с най-много купи от днешната надпревара. От тук насетне, много моля, всички участници, които дори да не са сред наградените, заповядайте тук да вземете своите грамоти за участие. Още веднъж моля, всички участници, заповядайте тук с коне или без коне, да вземете своите грамоти, заповядайте. Още веднъж всички участници, заповядайте да вземете своите грамоти за участие.